Председателят на Коалиция за България Сергей Станишев се разходи в централната част на града до градския парк. Той, заедно с водача на листата на БСП за Добрич Явор Гечев и другите кандидат-депутати, раздаваха автографи на добричли, разговаряха с тях и се запознаха с проблемите на хората. Бизнесът в България е смачкан, хората мизерстват, това трябва да се спре, заяви председателят на Коалиция за България Сергей Станишев. Социалистите имат ясна икономическа програма с спешни мерки за спасяване на малкия и среден бизнес. Председателят на Коалиция за България коментира още, че са набелязани ясни и конкретни ангажименти към най-уязвимите групи от населението – децата и възрастните. Приоритет на партията е и младежката заетост. По-късно в залата на драматичен театър Йордан Йовков Сергей Станишев отговаряше на въпроси на граждани. Да върнем България на хората. Свободна, перспективна, социална. Коалиция за България с номер 5 в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление.